Уважаеми зрители на телевизия Инфокодал, тема на нашето днешно предаване е един позабравен документ – платформа за защита на правата на българското национално малцинство в Република Сърбия. Този документ беше подписан на 15 юли 2013 година в Ниш от председателите на тогавашния Национален съвет на българското малцинство, трите малцинствени партии на българите в Сърбия и редица граждански сдружения. Този документ бяха отправени послания към правителството на Република Сърбия, Република България и европейските институции. Каква е съдбата на този документ, говорим с господин Иван Николов, председател на Културно-информационния център в Босилеград. Господин Николов, разкажете ни нещо повече за тази платформа. От кога е? За какво подробно се говори в нея? До кого е упътена? От кого е подписана и подкрепена? Значи, след разпадането на Югославия, особено след падането на режима на Милошевич, се появи необходимостта от някаква политическа платформа или национална програма, която да обедини българите в Сърбия около едни ясно промислени политически цели, които, независимо от политическите пристрастия, всички да ги отстояват там, където е необходимо. Кратката еуфория след 5 октомври и особено след убийството на Джинджич, българските организации бяха разбити и противопоставени едни същи групи. И нито те, нито Националния съвет на българското малцинство не успяха да се създадат и да се обединят около една такава платформа, която да формулира тия основни политически цели и да създаде едно единодействие в отстояването на интересите на българското малцинство пред сръбските държавни институции. Така беше до есента на 2012 година, когато по време на балканската си обиколка българския външен министър Николай Младенов на срещата с представителите на Националния съвет на българското малцинство и представителите на политическите партии на граждански сдружения Българско посолство в Белград говореше за приоритетите на външно-политическата ориентация на България на Западните Балкани и между другото каза, че усилията на българската дипломация до значителна степен са парализирани, т.е. без възможности за действие поради това, че българското малцинство няма ясно формулирана стратегия, по която да работи, т.е. казали го едно към едно, вие не знаете точно какво искате. Защото когато говорим с представителя на националните съвети, противоречията между Босилеград и Царевград, между определени политически партии, противоречия между политическите институции в Босилеград и Царевград създават един общ хаос, около който не се знае какво точно се иска. И това значително олеква българската позиция и пред сръбското правителство и европейските институции. Използвах присъствието на всичките хора там на една и съща маса, и поставих въпроса ребром. Добре, казах, ако това е причината, тогава трябва нека да използвам вашето присъствие, за да кажа какво толкова се различаваме, кои са ти основни противоречия. Хайде да поговорим за това какво точно ни обединява, да се опитаме да формулираме една обща стратегия, която да я представим пред обществеността, да формулираме един общ документ, който да послужи като основа за разговори на българска страна пред сръбското правителство и за разговори между българските представители в Брюксел, в Европейския парламент и в Европейската комисия. Настъпи една неприятна тишина в залата. В крайна сметка се чуха едни плахи гласове за подкрепа. Стигнахме, в крайна сметка, и изминавам всички подробности, стигнахме една крайна решение. Мандатът за съставянето на първото проектно предложение на тази платформа да се даде на Културно-информационния център. И след като изготвим такова проектно предложение, ние да го предложим на едно съвместно заседание, да се съберем някъде в Ниш или в Царевград и да го обсъдим където да се услови и да се представи към обществеността. Така до края на годината и в началото на 2013 година ние тук в Културния център доста много работихме, изучавайки международните документи по правата на човека и европейската практика, как се решавани подобни ситуации на границите между европейските държави, между Германия и Франция, например, между Германия и Полша. Изследвахме ситуацията в Южен Тирол, в Алзас, в Лотарингия, в
Хръжби, Холштейн, Померания и така нататък. Успяхме да формулираме някакви такива общи цели, които по-късно ги доизкусурявахме, водихме дискусии, събрахме се на една среща в Ниш, водихме разни дискусии. Крайна сметка се стигна до подписването на този документ на 15 юли 2013 година. След като го обявихме в Сърбия, само радио и телевизия Царевът и даде едно приложение. В България шумяха медиите една седмица, с това притихваха нещата. Крайна сметка този документ отново срещна същата пасивна съпротива от страна на самото малцинство. Това ви кажа, че Европейският парламент имаше достатъчно отзиви, бяха предизвикани два дебата по проблемите на малцинството. Заедно българските евродепутати, румънските, унгарските, чешките и австрийските, положението на малцинствата ги взеха като част от оценката за напредъка на Сърбия за членството в Европейския съюз. Бяха гласувани две резолюции, в които препоръките за положението на малцинството бяха отправени ясно и категорично по въпросите за образованието, за учебниците и за отварянето на границите за свободно движение на стоки, идеи и капитали бяха също заложени в Европейския парламент. Други насоки също се показа, че имаше известни отгласи от тази платформа. В България също я представихме на тогашния вице-президент Маргарита Попова и на президента Плевнелиев. На срещата в Белград през 2015 година, мисля, че беше, президентът Плевнелиев ме увери на срещата в Белград, че всичките искания от нашата платформа са били казани пред сръбският президент Томислав Николич и че в крайна сметка е обещал, че всичките искания на малцинството ще бъдат удовлетворени. Тоест, поне по въпросите за образованието, за икономическото възстановяване на района и така нататък. Между другото, това много често се чува на срещите на високо равнище, но до ден днешен нямаме сериозни движения. Това беше съдбата на тази платформа. В крайна сметка в Европейския парламент тя беше доста високо оценена, беше високо оценена и от специалисти и експерти по международно право и по дипломация. И аз като автор през 2016 година бях номиниран за Европейската награда за Европейска годината до значителна степен благодарение на усилията и на сигналите и на документите, които предоставихме на Европейския парламент. Подписан ли е договор за приятелство и сътрудничество от страна на Република Сърбия и Република България? За съжаление, до този договор не се стигна, въпреки че това е едно от исканията на тази платформа, защото явно липсва политическа готовност. Както знаете, България и Сърбия като че ги принадлежат в два различни геополитически измерения. Въпреки неведнъж декларираната желание за членството на Сърбия в Европейския съюз, все още има известни неясноти и този диалог за подписване на договор за приятелство между двете държави, в който и да бъде упоменато и положението на българското малцинство, така или иначе все още не е подписан. Подобрено ли е от тогава положението на българското национално малцинство в Сърбия? Не виждам, не. Няма сериозни движения по въпроса, поне от това, което виждам на място. В сравнение с 2013 година вече имахме малко повече български паралелки, вече започнаха тогава, започна процеса на разпадането им поради липсата на учебници. Забелязахме същите други проблеми, които на местно ниво, особено в Босилеград, доведоха до една ситуация, в която държавата не функционира, нямаме ясно функциониращо правосъдие, няма ясно функционираща икономика. Видяхме, че външните инвестиции изключително трудно идват в Босилеград. И на мен също ми направи впечатление, че видях си, че не се обръща сериозно внимание на тази платформа, защото по времето, когато я създавахме, вече се появиха и най-жестоките кампании срещу КИЦА и срещу идеите, които ние разпространявахме тогава. Самият Национален съвет на българското малцинство по-скоро се занимаваше с това как да се закрие културно-информационния център или да се смени неговия председател, а не да се търсят
тия обединителни точки, тия основни политически направления, които да се подобри положението на малцинството. Така че подобрението на малцинството не е по-добро, нищо не се е променило към по-добро, благодарение и на това, че самите ние не застанахме зад тази платформа като основополагащ документ, който да дефинираме, да изразиме единство и да дефинираме какво точно искаме от Република Сърбия, от България, от Европейския парламент. А създадена ли е двустранна комисия или работна група за преодоляване на проблемите на българското национално малцинство? И това беше едно от исканията на платформата за създаване на такава работна група, която двустранна работна група от двете държави, която да види кои са основните проблеми и вече на един по-оперативен план да се опита да даде предложение за техното решаване. В резултат на всичко това, което не се направи и не изостава, на тази хаотична ситуация, в която нали, през 2015-16 година се стигнаха и до безредици в Босилевият, благодарение на това, че нямаше работеща правова държава, ясно функционираща правосъдна система и че нямаше ясна стратегия как да се излезне от тази ситуация, в смисъл да се приватизират тия предприятия, да се привлекат външни инвеститори, да се създадат работни места, да се решат проблемите с образованието и опазване на културната идентичност на малцинството. За съжаление не се стигна до това. А направена ли е барем една крачка напред? Реализирана ли е или осъществена по една точка от тази, поне една точка от тази платформа? На практика не. На практика не, защото пак повтарям, нито управляващите в Цариград, нито управляващите в Босилеград не застанаха твърдо за тази платформа. Официалните си изказвания, даже те не я споменаха, не се позоваха на нея, не казаха да, ние това искаме като политическа цел и настояваме да бъде осъществено. Направено ли е подобрение в областта на образованието? В областта на образованието видяхме един опит за решаване на проблемите, т.е. за въвеждане на обучение на български език, което беше инициатива по-скоро на организациите и сдруженията, а не на толкова на държавата и на самите родители, които настояваха децата им да се учат на български език. За съжаление, нито Националния съвет, нито Министерството на образованието създадоха условия за нормално провеждане на учебният процес и вследствие на това видяхме един процес на приливи и отливи, на разпадане на паралелките, на формиране на нови паралелки, на затишия и отново опити. Не видяхме сериозни промени в това отношение, въпреки че напоследък доста се така парадира с това, че част от учебниците били преведени. Те са толкова малотиражни, че все още не влизат в учебния процес. Нещо, което е изключително притеснително за положението. Не само заради това, че децата нямат възможност да учат на български язик, още по-притеснително е това, че държавата Сърбия и държавата България като че ли не подкрепят достатъчно добре тази инициатива. За мен е по-тревожно това, че сигналите, посланията, които изпращаме по този начин към българското малцинство и към света са изключително обезкуражаващи. Какво е сега положението в икономиката в общините, където живее българското национално малцинство? Платформата беше донесена именно с тази идея, с идеята да се регламентира по някакъв начин с този междудържавен договор между двете държави, да се демонстрира добра воля за инвестиции в района, които да задвижат икономиката, които да гарантират да предадем много радни места, работни места, които да дадат препитание на населението и да го задържат все още тук. За съжаление, нищо от това не се е осъществи. Пак казвам благодарение на това, че исканията, посланията от тази платформа беха премълчани, никой не застана за тях. Официалните изказвания ние говорим за какво ли не. И включително и сега, когато състав на Националния съвет и кметовете на общините се занимават с най-странични други дейности, но не и съществените проблеми на малцинството, така че това не доведе до
подобрение на икономиката и до откриване на нови работни места. Вижда не само един процес на засилена емиграция на населението навън и навътре, както във вътрешността на Сърбия, така и вътрешността на България, особено към Западна Европа, използвайки българското гражданство, хората те са по-добри места за живот за себе си, за децата, нещо, което облича този град на обезлюдване. Вие като инициатор за създаване на една такава платформа, какво мислите, дали тя и след толкова години е актуална? Появиха се отново такива сигнали, които не идват от нас. Дойдоха от Царивът, че тази платформа би трябвало леко да се модифицира след 4 години, да се преработи и да се преподпише отново. Появиха се и други така възражения, че няма смисъл да се преработва един, както самите те ми казаха, един доста стойностен документ, който просто не е реализиран, че няма смисъл да водим дискусии и вещи какво още да се направи. Става въпрос за липса на политическа воля. А тия проблеми, които са маркирани и които са обработени в платформата, да се решават. Явно няма такава политическа воля, нещо, за което допринася и общата политическа ситуация в Сърбия и особено в общините, където преобладава българското малцинство. Явно тия общини, българското малцинство не живее със самочувствието си, че ние представляваме някакъв отделен политически субект, ние просто се оставяме да ни носи течението, без да имаме предвид специфичните реалности, които живеем тук на границата и необходимостта от решаването на проблемите на малцинството не е само въпрос на вътрешна демократизация, то е въпрос на отношенията между двете държави, т.е. за демократизацията на Балканите изобщо. То е въпрос на добросъседски отношения между двете държави и, разбира се, ясна проевропейска ориентация на Република Сърбия. Тази платформа, която е изключително проевропейски ориентирана и която използва европейският опит за решаване на малцинствата, явно не може да заживее в една среда, която не е наясно със себе си какво точно иска. Дали наистина искаме да ставаме членове на Европейския съюз и да платим съответната цена или се опитваме все още да балансираме между противоречията между Москва и Брюксел, Брюксел и Анкара и така нататък. Дали обстоятелствата в Република Сърбия, Република България и Европейския съюз са сега по-благоприятни? И дали актуализирането на платформата за защита на правата на българското национално малцинство ще доведе и до нейно конкретно, па макар и частично реализиране? В сравнение с 2013 година не бих казал, че са по-благоприятни обстоятелствата, защото въпреки проевропейското говорене на сръбските политици, ние не виждаме, че нещо конкретно се прави по тази насока. Не виждаме, че проевропейското говорене е подплатено и с съответните реформи в държавата. Самата България, която има една доста ограничен простор за действие в този смисъл, защото е обвързана с ангажиментите на другите членове на Европейския съюз, има една определена рамка, по която може да действа. Самият Европейски съюз може да влияе върху Сърбия само до толкова, доколкото тя желая да стане членка на Европейския съюз и до толкова, доколкото е готова да направи необходимите реформи за подобрение на, между другото, и за подобрение на положението на малцинствата. Тия външнополитически обстоятелства към момента не са много добри, защото междувременно пристигна и един нов проблем в Европа, това е кризата с бежанците. Повдигането на самото напрежение в Западна Европа. Така че тук имаме известно затишие това отношение, но пак казвам, основната вина за това, че се намираме там, където е това не единство, не сериозно занимаване с проблемите на малцинството, атомизирането, т.е. разбиването на самото малцинство и противопоставяне на различни
идеологически там програми и ориентации. Това, което ние не успяхме да направим, това е да формулираме собствената си политическа програма, с която да излезем пред Европа, пред България, пред Сърбия, категорично да отстояваме. Благодаря ви, че говорите за телевизия Инфокодор. Благодаря ви аз.